Здравейте, играчи, аз съм Васко Крафт и днес играем Рафт. Така, както виждате, това тук е примерно сталче. Нашият свяч се казва... Добре. Create. Така започваме играта. Сега трябва да изчакаме да дойдат материали от никъдето. Шарколина. Така кръстиха кулата в някои от миналите ми сървъри. Можете да... Не можете да го видите, обаче можете да го чуете. Кажи здравей! Здравейте! Това е, брат. Така сега. Трябва да хванем варела. Така. Еми... така. Бързо. Шарколина ще вземе да ме хване. Така. Не, Шарколина! Избягах. Така. Първото нещо, което трябва да направим тук е водата. Чакай сега. Така. Искаме тук. Правим си въжета. Сега трябва ни ламарини. На ламарина си. Охо, варил. Вече имаме 2 ламарини. Тук виждам още една. Няма смисъл да мятам, много е близо. Така, всичко трябва да събираме. Айде, готово. Събрахме сега. Би. Крафт. Така. Да знаете, за тези, които искат да играят, инвентара се отваря с Б. Не с С, не с Escape, не с нищо. И се затваря с Б. С друго не можеш да го затвориш и отвориш. Няма смисъл. Така. Сега. Втората ни работа е да си направим чаша. Крафт. Така, след като направим тази чаша, ще си изготвим водата, т.е. ще я дестилираме. Събери го. Не ме ръфай. Хапа. Имаме пататота. Но... ламарини. Кулата няма да взимам. Да, Шарколина ще взема да ме хване. Така... Тази игра бързо се превърта. Не, много 5 епизода ще има. Не съм имал стабилна поредица до сега. Така... Пика. Ох, Шарколина щеше да ме изяде. Така, вода. Вътърка, кук. Добре. Събрахме малко материали. Ще изчакам да дойде. Айде сега. Оставиме на мира. Упс. Така. Ще се развия по-бързо от Heaven Bull. Крафт. Така. Сега. Изчакайте малко. И така, след паузата, тук сме отново. Трябва ми... ламарина. Така... Ето го.
Ще го дам възможно на тука, че да не вземе да го изяде. Сега чук. Не. Нямам още копия, не мога да я накарам да спре. Така, сега. За чук ми трябва още 2 ламарини. Ама аз нещо не намирам ламарина. О, варел. Пускай. Не. Ламарина. Мина я. Чакай. Хванах варела. Тук ми даде скрап също. Еми не я хванах. Ще дойде при теб. Трябва ми чук. Айде да е една ламарина. Само една. Стига да мълчи малко. Така. Ето ламарина. Чакай да се отдалечи достатъчно колата и ще правим алах Акбар. Бегай. Скок. Добре, шарколина не ни стигна. Сега... Крафт. Имаме чук. Искам да сложа тук за по-сигурно. Ще направим още... Трябват ми дъски. Добре. Нищо. Варелче. Чакай, сега ще го изчакам да стигне до куката. Май няма да стигне. Окей. Беше глупаво. Хоп. Ако не говоря много, не се сърдете, аз просто не съм от тези хора. Сега събираме за коп... Не, за въдица. Трябва храна. Какво трябваше за въдицата? Че 2 въжето. Така. Вече имаме... Не, нямаме. Крафт. Ако искате да си изтеглите тази безплатна игра, играта, тя е безплатна, ще ви дам линк. Опа, не го фанах. Ще има линк в описанието и ако вече не сте я изтеглили, де. За да изтеглите, тя е безплатна, обаче там ще ви излезе дали искате да донейтнете. Вие просто цъкате, че няма да донейтнете, а направо я изтегляте. Иначе ако сте добрички, ще донейтнете, или ако можете по-скоро. Така, айде шарколина идва. Нямам да за копия ще правим. Не, нямам. Така, трябва пи още няколко неща. Аре. Ламарина. Добре. Копия. Крафт. Добре, вече като ни атакува шарколина, ще можем да я обуздаваме. Не. Ама по-късно.
Така. Много ми тази игра според... О, изядох я сурово. Струпва нагоре. Така... Кук. Не. Опа, аре бе. Не това. Две, три... Махай се, шарколина. Трябва да хвана нова рибка. Нямам търпение да дойде момента, в който ще я убием. Ще имаме шарколинско месо. Много е голямо. То е доста голямо и храни много. Оп, ето го. Тази игра още не е готова. Тя в... Тук ето и версията 1.03 отгоре го пише. Още не е пълна версията. И липсват някои неща. Трябва честове, защото като изхвърлиш някое нещо от инвентара си, той изчезва след няма 5 секунди. Ако не е паднал във водата, де. Така, сега. Тук имаме само брадва, ама за сега не ни трябва брадва. Така. Нямаме такова. Еми, добре. Ще си направя мрежи, ама ми трябва малко да посъбера неща. И стига шарколина да не ме изяде, да. Добре. Добре, така. Вода. Храна. Чакай, не ми трябва за сега. Риба. Така. Слагаме си храната и чакаме следващата порция. Това е най-вкусно, когато сам си я убил. Напротив, ама не от първия път. Сега още... Опа. Барелче... О, да. Не. Така си мислех, че съм го нацелил. Нагоре, скачай. Храничка имаме. И вода има. Какво още искаш? Освен да няма малко вода. Вода... Ще се опитам да изпия солената вода, да видя какво ще стане. А най-вероятно ще получа... Няма да казвам. А дали мога да го ям? Не искам да пробвам. Не мога. Сега... Чакай, първо ми трябва тук да завърша. С десен бутон се отваря това и аз го разбрах сега, доста наскоро. Опа, това е... Уоу, стена. Реде, не искам тук. Защо стои тук стената, а не тук? Мале, защо сложих? Не мога да мина. Сега. А как се слага това горе? Нещо се обърках. А, ето флор. Ма това е пот. Абе, флорът... Ама, ще не мога да го сложа тавана, бе. Никаква идея.
Трябва да е тавана. Аха, трябва пилар. Добре. Не бе, лоша шарколина. Лоша! Лоша шарколина, лоша шарколина. Ох, как ме стресна тази шарколина. Еми, освен да сложа там пилар. Ето фондион. Айде, кашлям. Колко? Така трябва да видя колко време вече е епизода, защото не искам да става твърде дълъг. Добре, 15 на минути, ясно. Значи след малко... Не след малко, да е след 10 на минути свършваме. Ей! Чакай сега да видим да пробваме с таван. Чакай да пробвам с фора. Аре бе. Готово стана? Да, стана. Най-накрая мога да си сложа таван. Трябва ти такова за нагоре. Знам. Сега ставаните такова за нагоре. Ще трябва да избия на там. Сега ми трябва под. Това. Значи това е там. Тука, нали? Да. Охо, трябва да правя въжето. Добре. Пак кашлям. Нямаш ли да опиташ с солена вода? Не искам, защото просто се досещам какво ще стане. Трябва да побързам, защото ще умра. Черпина все още няма да те изява. Да. Така. Сега. С такова имам. Що не се получава? Ей, че си... Сега па ми трябва дъски. Но там е акулата, нещо такова. Да. Ама по-нататък. Може би във втория епизод ще слагаме мрежи. Защото за сега сме бедни. Аз ще поиграя малко извън кадър, може би, защото ще трябва да събера материали, ама това за следващия епизод. Така. Ясно, сега. О, супер, най-накрая имаме. О, е. Как? Имаш две дъски. Може ли? Охо, аз си помислих, че нещо пак няма място. Май наистина Ах. Сега ще трябва още две дъски, естествено. Чакай, барел. И пак кашлям. Там още един барбарел. Чакай, видях. Идват още варели, ама не. Сега вече ако не стане... О, най-накрая. Еми, също ще трябва да слагам дъски от тук. Охо, са дъски ще трябват много. Барелчета също. Мене преди не ми трябваха дъски в другия акаунт. Аз ги изхвърлях. А сега тук доста трябват. Добре, опа, айде. Така, сега. Би, само една дъска ли има? Така, пикап. Естествено, пак не го оцелих.
Лоша Шаркулина! Ще ми изяде стълбата. Нахалница. Не мога. Майко, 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 майко! Ръкната. Ще ви го върна. Две дъски. Лапа. Кашляш. Лапа, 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 лапа. Да, кашлям. Пак. Все още кашляш. Знам бе. Рибка. Рибка. Риба. Чакай малко. Тук ще ловим риба. Аз от тук мога да ловя материали всъщност. Умна идея. Сега ще наловя малко риба. Ами хора, вече има 20 минути клип. Може би... Сега докъм... Да. Епизода става дълъг вече, но... Ще поиграм. Малко ще ви позабавляваме още. Шаркулина... Къде отиде? Ето я. Помислих си, че едва ли не сме си е тръгнала. И нещо се натъжих. Но не. Още е тук. Кук, така. Оп. Шаркулина е там. А, да. Риба. Значи тук ми е това. Аз много добре направих, че да го сложа това тук. Защо изядох суровата риба? Тази май ще ми яде пак от нещата. Не, мри, мри. Опа. И добре хора, това ще бъде за този епизод. Аз бях Васко Крафт и ако ви е харесал клипа, оставете един лайк.